Здравейте на всички! Днес аз имам честта да споделя от Божието Слово и благодаря за доверието на старейшините. Както знаете, нашата църква има така традицията да минава през конкретни книги, през всички стихове на тези книги. Сега сме в такава поредица по книгата Еклесиаст. И аз смятам, че това е много добра практика, добър начин за изучаване на Библията, защото ни помага да четем дори неудобните пасажи. Също така учението на църквата е контролирано от библейския текст, а не от желанията или темите, които най-много вълнуват проповедниците. И като цяло това ни помага да изучаваме последователните аргументи на самите автори на книги, които не са писали просто отделни стихове, а цели книги. Все пак днес обаче аз имам задачата да говоря по конкретна тема. И тази тема е така доста интересна и чувствителна. Става дума за темата за парите и какво трябва да е нашето отношение към тях като християни. Все пак мога да направя връзка с това, което Тревин говори предния път по книгата Еклесиаст, защото той говореше така за функциите на човешкото тяло и как те са корумпирани от греха и как това довежда до различни сексуални грехове. И всъщност темата за парите е много близка до тази за секса. И всъщност тези две теми в нашата култура са темите, с които най-много се злоупотребява. Парите са символ на статус, власт, превъзходство и сигурност за хората около нас. И до голяма степен всички се ползваме от тях, но и имаме това разбиране, че те са нещо лошо. Мога да илюстрирам едно такова негативно изражение на парите и богатството с една предполагаема случка по софийските пътища. Представете си как на едно малко кръстовище по едно и също време идва една обикновена кола и един голям джип. Черен джип. Джипът е без предимство, но продължава движението си, навлиза в кръстовището и двете коли спират, за да не се блъснат. Тогава младата жена, която управлява джипа, сваля прозореца и казва: "Аз съм с джипа!" И просто заобикаля и продължава. Изглежда, че според нея предимството по пътищата се определя от това, кой кара по-скъпата кола. И вероятно дори да бъде глобена някъде по софийските пътища, това няма да й навреди, защото тя или мъжът, който е дал тази кола, има достатъчно пари да си плати глобата. Силата на парите всъщност разрешават проблеми и дават предимство в нашия паднал свят. И това можем да го видим в различни сфери на нашето общество. Но какво всъщност трябва да бъде нашето отношение към парите? Библията говори изключително много за парите на различни места. Още от Битие виждаме Божието творение и задачата, която Бог дава на Адам и Ева да обработват и пазят градината. След грехопадението Бог влиза в заветни отношения със своя народ чрез различни представители, като Ной, Авраам, Мойсей и Давид. Тези заветни отношения включват и материални благословения, и Бог обещава на Израил богатство, плодородна земя и развитие на народа при условието, че те са послушни на него. Имаме примери както за праведни богати хора, като Авраам, Яков, цар Давид, когато вече е цар и управлява, така и за неправедни богати хора, например нечестивите царе на Израил, или пък фараона, египетския фараон, който е въздигнат, за да може Бог да покаже своя съд над нечестивите египетски богове. Някои от библейските герои пък са в един период от време много бедни и после биват благославени и стават богати. Например, може да дадем Йосиф, който беше в затвора, а последствие беше втори по важност в Египет и управляваше икономиката на Египет. Новият завет също ни дава много примери, свързани с парите. Например, Исус говори много често в притчите си, като дава примери от нормалния живот на хората и примери, свързани с пари. Например, притчата за талантите или притчата за работниците, които получават една и съща заплата, въпреки че работят различно време на нивата. Пък Исус също ни учи и за
даването, за опасността от идолопоклонство към парите. И апостолите продължават това в посланията, като вземат отношение също по темата за пари, като учат как да даваме, да се грижим за семейството и ближните си. И когато говорим за тази тема, всъщност тя е толкова всеобхватна и на различни места в Библията се говори за нея, че е трудно да обобщим всичко в една кратка позиция, но мислейки днес по тази тема, трябва да имаме предвид всички тези писания, които ние възприемаме за Бога вдъхновение. Все пак аз ще прочета като за начало два текста. Първият текст е в Матей, 19 глава, 16 до 26 стих. Това е случката с богатия млад човек, който идва при Исус и говори с него. Случката е записана в трите синоптични евангелия, в Матей, Марк и Лука. Като в общи линии така се казва едно и също нещо, има лек детайл в Марк, малко по-различен, но ние ще прочетем текста от Матей, от 19 глава, 16 стих започвам. И ето един младеж дойде при него и каза: „Учителю, какво добро да направя, за да имам вечен живот?“ А той му отговори: „Защо питаш мене за доброто? Един Бог има, който е добър. Но ако искаш да влезеш в живота, пази заповедите.“ Каза му: „Кои?“ Исус отвърна: „Тези: не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжесвидетелствай. Почитай баща си и майка си и обичай ближния си, както себе си.“ Младежът му каза: „Всичко това съм пазил от младостта си, какво още не ми достига?“ Исус му каза: „Ако искаш да бъдеш съвършен, иди, продай имота си и дай на сиромасите и ще имаш съкровище на небесата и ела и ме следвай.“ Но младежът, като чу тези думи, отиде си наскърбен, защото беше човек с много имот. А Исус каза на учениците си: „Истина ви казвам, трудно ще влезе богат в небесното царство. При това ви казвам, по-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в Божието царство.“ А учениците, като чуха това, твърде много се зачудиха и казаха: „Като е така, кой може да се спаси?“ А Исус ги погледна и им каза: „За хората това е невъзможно, но за Бога всичко е възможно.“ Искам да прочетем един втори текст. Това е в 1 Тимотей, 5 глава, 8 стих. Само един стих. Там апостол Павел казва: „Но ако някой не се грижи за своите, а най-вече за домашните си, той се отрека от вярата и от безверник е по-лош.“ Мислейки върху тези текстове, искам така да се фокусираме върху няколко основни точки. Първата от тях е: добро или зло са парите. Какво представлява всъщност те? Някои хора могат да използват този пасаж за младия, богат човек и да кажат, че всъщност парите са нещо лошо. Много често нашата християнска култура може да представя парите като нещо светско, нежелателно и нежелателно за духовните християни. Самите ние може да изпитваме вина, когато искаме да разполагаме с повече пари. Но за да отговорим на въпроса дали парите са добро или зло, трябва да помислим какво всъщност представляват те и да разгледаме по-задълбочено пасажите, които говорят за тях. Като наблюдаваме света около нас, може да направим важни заключения за това какво всъщност представляват парите и икономистите през годините са дефинирали, може би, 3 основни функции на парите. Първата е средство за размяна. Това значи, че парите са стока, която всички хора в обществото признават и искат да притежават. И всъщност по тази си характеристика те успяват да разрешат проблема на несъвпадението на желанията при търговията. Какво имам предвид? Ако направим един пример, ако аз бях един обущар, произвеждах обувки и нямаше пари в икономиката, за да закупя месо от някой месар, трябваше да намеря месар, който се нуждае точно от моите обувки и да му ги дам. Всъщност това е много неудобно и затова обикновено хората използват някоя стока. През годините това може да е било злато, сребро, дори сол, която се възприема от всички останали и разрешава този проблем между желанията на хората при търговията.
Така аз мога да продам моите обувки за сол, да речем, която е паричната единица, и след това да заменя солта за месо, от който и да е месар. Освен средство за размяна, те могат да бъдат и средство за спестяване. Ако се върнем отново на същия пример, и този път гледаме от гледна точка на месаря, когато той произвежда своето месо, ако нямаше пари, той ще да трябва да размени месото си за какви ли не стоки веднага, защото нямаше да може да спестява в месо, понеже то се разваля. Така парите са обикновено нещо, което не губи стойност, макар че в съвремието това не е така, но би трябвало да е така. И ни позволява да имаме отложено потребление, т.е. да спестяваме. И така последна основна функция е те да бъдат мерна единица, т.е. благодарение на тях ние можем да сравним неща, които иначе не бихме могли да сравним. Например, колко струва една обувка и колко струва 1 кг месо. Когато те могат да бъдат измерени в една и съща мерна единица, ние можем да преценим кои от стоките и услугите в нашата икономика са ограничени, могат да бъдат пък други много изобилни и всъщност да използваме нашия ограничен доход по един оптимален начин. Така може да обобщим, че парите са нещо физическо, което улеснява търговията, спомага на хората да спестяват и да разпределят дохода си оптимално. Всички тези функции са всъщност нещо добро. Библията не ни казва нищо лошо за тях. Напротив, парите са част от Божието творение. Както знаем от книгата Битие, Божието творение е добро. Интересен текст в книгата на пророка Гай, 2 глава, когато Бог говори за храма си и за неговото така изпаднало състояние, иска да възвърне славата на храма, Бог казва: среброто е мое и златото е мое, казва Господ на силите. Книгата Притчи също е много така, изпълнена с темата за парите под формата на литература на мъдростта. И един от стиховете там казва: добрия оставя наследство на внуците си, а богатството на грешния се запазва за праведния. Този текст ни говори за спестяване. Няма как да оставим наследство на внуците си, ако не спестяваме в нещо. И сякаш Бог владее по такъв начин над земята, че дори ефекта на греха не е достатъчен, за да поквари изцяло богатството. В крайна сметка богатството на грешния се запазва за праведния. Историята за Йосиф, който споменах малко по-рано, е всъщност точно пример за едно мъдро спестяване. Йосиф знаеше, че ще има години на глад и намери начин как да спести част от дохода на народа, който да бъде използван през тези години. Дори в благовестието на Господ Исус Христос виждаме парична символика. Според благовестието ние сме представени като грешници пред Бог с неизплатим дълг, който не можем да платим. На кръста Господ Исус извиква гръцката дума тетелестай, не знам как точно се произнася, но означава свърши се. И това е била дума, която са използвали в тогавашния свят, където гръцки е бил основният език, за да се изписва на разписките за дълг, които са заплатени. Апостол Павел казва нещо подобно, че сертификата за нашия дълг, свидетелството за нашия дълг е приковано на кръст. В своята изобилна благодат Господ Исус Христос изплати нашия дълг и ни благослови в небесни места, според Ефесяни 1 глава. При неговото завръщане темата за парите и богатството ще намери своята кулминация в съвършения град Йерусалим, чието улици са от чисто злато и всички нужди на Божия народ са снабдени от самия него. Какво означава всичко това за нас? Ако парите са Божие творение и притежание, ако те са Неговото благословение към нас, то ние можем с чиста съвест да си служим с тях. Можем да благодарим, когато Бог ни благославя и дори да се молим Бог да се грижи за нашите нужди от пари. Можем с праведен труд да се стремим
към изкарването на пари, с които да служим на семействата си, на църквата, на Божието дело. И всичко това звучи много добре, но защо тогава, както казахме в въведението, днес парите са тема, с която се злоупотребява толкова много? И това ни отвежда към втората точка. Какво можем да правим, какво зло можем да правим с парите? Ако сме съгласни, че парите са нещо добро, както вече говорихме, то може да адресираме истинския проблем с злите неща, които правим с парите. Всъщност проблема не е в самите пари, а истинският проблем с злите неща, които ние правим, е в човешкото сърце. Ако се върнем към текста за богатия млад човек, забележете, че Господ Исус никъде не споменава, че парите са нещо лошо. Всъщност в разговора между Исус и младия човек дори не се повдига темата, че той е богат. Това се изяснява по-късно. И не се казва, че неговото богатство е придобито по неправеден начин, както беше, например, с Захей. Проблема с богатия младеж е съвсем друг и той става ясен в диалога му с Исус. Самия човек пита Исус какво добро да направя, за да имам вечен живот. Когато Исус му цитира заповеди от Декалога, младежът отвръща: всичко това съм пазил от младостта си, какво още не ми достига. Проблемът на този човек е на първо място, че иска да придобие вечен живот чрез своите собствени дела. Това става ясно от първия му въпрос. Не само това, но той е себеправеден, понеже смята, че е спазвал всички Божии заповеди от младените си. За да отговори на себеправедността и желанието на младежа да придобие вечен живот чрез своите дела, Исус го предизвиква там, където той знае, че ще го заболи най-много. Исус му казва: ако искаш да бъдеш съвършен, иди, продай имота си, дай на сиромасите и ще имаш съкровище на небесата и ела и ме следвай. В своето предложение Исус не укорява младия човек за това, че е богат. Напротив, той му предлага как да използва правилно това богатство, един от начините да помогне на бедните. Не само това, но му предлага в замяна небесни съкровища и възможността да го следва. Всъщност, това е много добра сделка. Проблема е, че човекът е себеправеден и не осъзнава всъщност нуждата си от Исус. Ако този млад човек търси потвърждение, че той е праведен и не вижда причина да иска да следва Исус, който дава прошка за греховете. Също така не оценя и съкровищата на небесата, понеже има твърде много тук на земята. Той е заслепен от съкровищата му тук на земята и не успява да оцени колко по-добри са съкровищата на небесата. Заключението на Исус е, че трудно ще влезе богат в небесното царство. Самия контекст на текста ни говори за това, че трудността тук е поради това, че богатия човек уповава на богатството си и го предпочита пред самия Бог. Твърдението, че богат човек няма да влезне в Божието царство или трудно ще влезне в Божието царство, всъщност очудва много учениците на Исус. И дори до толкова, че те се чудят как може въобще някой да се спаси. Какво ни казва това за културата по това време? Може би те са смятали, че богатите евреи са благословени от Бога хора. Може би са смятали, че наистина богатите са богати, защото са много праведни. И също са смятали, вероятно, че богатите могат да правят големи дарения за храма и това да им печели още повече точки пред Бога. В този смисъл тогава един беден човек как въобще може да направи нещо, че да се спаси? Самите пари са средство, чрез което ние разрешаваме проблеми. Ние можем да свършим повече неща. И в този смисъл бедните изглежда сякаш нямат надежда. Ако и богатите нямат надежда, то учениците заключават, че никой няма надежда. Така Исус, освен че изобличава себеправения богат мъж,
който обича земното си богатство повече от Бога, той коригира и неправилното разбиране на учениците, че ние хората може да допринесем за нашето спасение чрез собствени усилия или чрез нашето богатство. Заключението е, че спасението е невъзможно за хората, но всичко е възможно чрез Бога. Спасението е от Бог. Така, основният проблем с парите, който ние виждаме тук за младия човек, а и за всички нас, е проблема с идолопоклонството. С това, че той предпочете това земно богатство пред Бога. Това е в съгласие с учението на Исус на друго място, че не можем да служим на двама господари, на Бог и на парите. И също и апостол Павел свързва учеността с идолопоклонство. В Колосяни 3 глава 5 стих той казва: затова умъртвете природните си части, които действат за земята. Блудство, нечистота, страст, пагубни похоти и сребролюбие, което е идолопоклонство. Но какво означава това за нас днес? Как можем да изпаднем в идолопоклонство и как можем да се предпазим всъщност от това? Погледнато исторически, всъщност много от нас сме доста богати в сравнение с хората в миналото. Може би не сме богати в сравнение с хора днес, но имаме достъп до много добри неща и до много удобства, които в миналото хората не са имали. И в този смисъл опасността за нас е, като разполагаме с тези неща, да не разпознаем окаяната си нужда от Бог, понеже сме презадоволени в живота си тук на земята. По този начин ние сме изкушени да се покланяме на парите, като постоянно търсим да си осигурим повече, защото виждаме, че те разрешават толкова много проблеми тук на земята. В идолопоклонството ни към парите ние можем да загърбим Божиите заповеди и да се стремим към богатство по неправеден начин. Това означава да лъжем на работа, да скриваме информация така, че да спечелим повече пари, да укриваме данъци или пък да се борим с зъби и ногти да ощетим някой наш роднина, когато поделяме някой наследствен имот. Друга опасност е също и да смятаме, че нашето богатство може да изработи спасението ни. Ние имаме такъв пример в Деяния на апостолите, където магьосникът Симон искаше да плати на учениците, за да му дадат силата да кръщава със Святия Дух. Всъщност това е станало нарицателно в църковната история. Има такъв термин симония, което е опитът да се закупи с пари неща, които Бог само може да даде. И през вековете много пъти църквата, всъщност, за съжаление, изпада в този грях и ние трябва да се пазим от това. Например, една от основните причини Мартин Лутер така да започне своето движение, да иска да реформира църквата през 16 век, е била продажбата на индулгенции от католическата църква. Какво е представлявало това? Искам така малко да поговоря по тази тема. Разбирането на католиците е, че спасените хора по благодат все пак извършват извиними грехове. Това е в разлика с смъртни грехове. Да речем, имаме грехове, които могат да бъдат простени, и смъртни грехове. Когато някой човек извърши несмъртен грях или извиним грях, това няма да доведе до загубване на спасението му, според тях, но ще трябва той да пострада по някакъв начин под формата на наказание, като това може да бъде в сегашния живот, като му се случи някакво лошо последствие. Например, крадеца бъде хванат, че е откраднал и трябва да върне това, което е откраднал и да бъде наказан. Но понеже всеки ден извършваме грехове, с което и ние сме съгласни, не успяваме да бъдем наказани за всички от тях. И така католиците смятат, че има, след като човек умре, място чистилище, в което спасените хора, които имат все още да бъдат наказани за някои техни извиними грехове, прекарват време там на мъки, след което могат да бъдат допуснати до Божието присъствие в рая.
Всъщност индулгенциите са документи, които сертифицират това, че даденият човек е направил някое добро дело. И в така точно 16 век проблемът е бил, че до голяма степен са били свързани с даване на пари за строежа на църквата Свети Петър в Рим. Когато един човек е давал пари, той по този начин е намалял времето, което ще прекара в чистилището някой негов близък или роднина, който вече е починал. Дори днес, макар така католическата църква да признава, че това е било злоупотреба и се произнесли, че не трябва директно да се продават тези индулгенции, те все още са част от тяхното богословие, все още се използват. И това виждаме и в по-различен аспект, но можем да видим и в православните църкви, където пък имаме ценоразписи за кръщение, споменаване на име по време на литургия и други такива неща. В протестантския свят също не сме имунизирани от това. Ние пък си имаме лъжеучителите на просперитетното Евангелие, които пък дори може би по още така по-директен начин в сравнение с католиците и православните, твърдят, че ако дарим пари на тяхното служение, Бог ще ни даде много повече пари в замяна. Всъщност да мислим, че чрез нашите пари може да спечелим благоволението на Бог е сериозен грях. Трябва да пазим сърцето си от това. Така, след като разгледахме някои неща и начини, по които може да използваме парите по зъл начин, но ние пък вече казахме, че те са нещо добро, тогава какво можем да правим с парите, което да е добро, което да е угодно на Бога и да е израз на нашата благодарност към Него, за това, че ни е спасил, че ни е оправдал и че ни е дал нов живот. Ако приемаме, че парите са Божие творение и Негово притежание, то ние трябва да сме благодарни за всичко, което Той ни е дал като ресурси. И по този начин ние трябва да се възприемаме като настойници на това, което Бог ни е предоставил. Тоест, нашата отговорност тук е да бъдем отговорни към управлението на тези пари. Въпросът е до голяма степен на мъдрост и всеки от нас трябва да работи върху това да изгради принципи и мъдрост от Бог как да управлява парите си, защото нямаме да речем някои, така както фарисеите са обичали да имат ясни и точни правила, колко пари трябва да изкарваш, колко пари трябва да дадеш. Това липсва в Библията, но пък имаме някои неща, като например това, че се очаква от нас да сме доволни с облеклото, храната, подслона, който имаме, с нещата, които са основни и базисни за нашите нужди. Но дори за тези най-малките неща, освен че ние ги получаваме от Бог, ние също имаме отговорност за тях. Например, Павел ни учи, че който не работи, не трябва и да яде. Това означава, че ние също имаме отговорност. За да не бъдем в тежест на останалите хора около нас, да трябва те да ни помагат или да се грижат за нас, ние трябва на първо място да осигурим нашата собствена прехрана и да сме продуктивна единица в обществото. След това може да се обърнем към този втори текст, който прочетохме в началото, от 1 Тимотей, за това, че ако някой не се грижи за своите, най-вече за домашните си, той се е отрекал от вярата и от безверник и по-лош. И този стих Павел говори в контекста на грижата за бедните, за вдовиците. Всъщност той там разисква темата за кои вдовици могат да бъдат подпомагани от църквата и заявява, че това са тези, които наистина нямат близки. Тези вдовици, които имат роднини, трябва да бъдат обгрижени от самите тях. Това означава, че ние имаме отговорност към нашите близки. След като сме подсигурили нашите нужди, нашата прехрана, ние трябва да сме отговорни, да изкарваме пари, за да се грижим и за нашите семейства. Освен това, както Исус, така и апостолите и по-точно апостол Павел в 2 Коринтияни ни учи, че трябва и да даваме, да даряваме пари. Той ни дава пример с
църквата в Македония, за която се казва, че макар и да търпят голямо отеснение, пак великата им радост и дълбоката им беднотия дадоха повод да преизобилства богатството на тяхната щедрост. И Павел свидетелства, че те дадоха доброволно според силата си и даже вън от силата си. Според този пример, какво трябва да бъде нашето даване? То е на първо място доброволно и ние винаги повтаряме това, че ние даваме доброволно. Но виждаме на този пример, че и жертвено. Всъщност, църквата в Македония не беше някоя много богата църква, която даде нещо, което за нея нямаше да го усети, като, знаете, по някой път ние купуваме някакви неща и дори не усещаме, че сме дали нещо, понеже сумата е толкова малка. Но всъщност те са били в дълбока бедност и са дали вън от силата си. Тоест нашето даване трябва да бъде жертвено и да има някакво усещане за това, че наистина сме дали нещо. И според Павел в този текст, ако се проследи, даването не е механизъм, за да, както вече говорихме, за да спечелим повече пари, които Бог да ни върне в последствие. Но всъщност това даване на Македонската църква произвежда плод на добри дела и хората благодарят на Бог заради даването на Македонската църква. И това е нашата цел с нашето даване, да допринесем за Божията слава. Ако искаме да сме добри настойници на поверените ни от Бог ресурси, ние трябва да сме усърдни, за да подсигуряваме първо нашите нужди, после нуждите на нашите близки и нуждите на нашето общество, църква и като цяло Божието дело. По-практично как можем да правим това? Както вече казах, самата Библия не ни дава някакви конкретни нито суми, нито проценти, но това е въпрос на мъдрост и всеки от нас трябва да мисли и колко често ние мислим по тези въпроси. Задаваме ли си тези въпроси, дискутираме ли ги с братя и сестри от църквата. Един практичен начин да управляваме парите си, като приемаме, че сме настойници на това, което Бог ни е дал, е да следим за какво харчим нашите пари. Ако не сте го правили досега, направете го за няколко месеца. Пробвайте да записвате разходите си, да видите какви категории разходи имате и за кое харчите най-много. След като имате данните за няколко месеца, можете да проверите дали това, за което харчите най-много пари, е наистина това, което е най-важно за вас. Дали има нужда да направите някаква корекция в начина, по който харчите парите си. Погледнете колко процента от дохода ви отива за тези основните неща. Храна, облекло, подслон. И след това обърнете и внимание за колко отиват за дарения и за помощ на други хора, за дарения към църквата. И не забравяйте да видите каква част от дохода ви е за спестяване, защото казахме, че това е също важна част. Причината да е важна е, че ако нямаме част от дохода си, която спестяваме, няма да можем да изпълним грижата си към нашите основни нужди и към нуждите на нашите близки роднини при проявата на някое неблагоприятно събитие, което не сме очаквали. Например, болест, лечение за тази болест, което е скъпо, временна невъзможност за работа или дори колата ни се разваля и има скъп ремонт. Често споделяме с наши братя и сестри за трудности, през които минаваме, но сякаш темата за парите си запазваме за себе си. Нека да се консултираме един с друг, с мъдри хора от Божието семейство, на които имаме доверие. Било то за начина, по който харчим парите си ежедневно, или пък за по-големи и важни покупки, които ние има да правим. И в заключение, днес разгледахме различни пасажи от Библията и установихме, че парите са част от доброто Божие творение. Бог е собственика на всички тия пари и Той ни е благословил да сме настойници на някаква малка част от тях. Злоупотребата с парите проистича от греховното сърце на човека, което се покланя на богатството като идол.
Това се изразява в увереността и предпочитането на земното богатство пред небесното богатство и пред самия Бог. Господ Исус Христос обаче умря на кръста за нас, за да изплати нашия дълг и да ни благослови в небесни места, като по този начин всъщност разреши нашия проблем с идолопоклонството към парите и разреши нашия проблем от това да сме зависими от парите. До Неговото завръщане ние сме призвани да се грижим за нашите нужди и за тези на роднините и църквата ни и да разрастваме Божието царство на земята. И нека да се помолим. Господи, благодарим Ти, че Ти изпрати Твоя Син Исус Христос на земята, който беше на небето с Теб в богатство, остана беден заради нас, за да плати нашия дълг. Благодарим Ти, че си ни спасил от нашата духовна немощ, нашата духовна бедност, за да можем днес да Ти служим, и благодарим Ти, че си ни спасил и от идолопоклонството от най-различни грешни богове, включително и парите. Напомня ни, че Твоите благословения превъзхождат земните благословения и богатството тук, което е временно. И ни дай мудрост как да управляваме все пак това, което си ни дал, за да носим слава на Твоето име. Амин. Благодаря Ти, Даян, за тази проповед, за това напомнение, че трябва да използваме целия ни живот, цялата ни средства в служението на Господа. Няма нищо, което може да бъде в Неговото място. И нека ние, докато получаваме от Бога, нека ние да бъдем сигурни, нека ние да използваме нашите средства в хваление на Него. И също да си спомним, че независимо колко пари имаме, нямаме достатъчно пари за да си купим Божията благодат. Каква полза, но сега се подготвим за Господната трапеза. Каква полза имаме от Господната трапеза? Как е възможно едно съвсем малко парче хляб и една глътка вино или сок да направи нещо? Истината е, че сами по себе си те не могат да направят нищо. Дори не са лека закуска. Но Господ може да извърши чудеса, дори с най-малкото количество храна. Заради това, за да се подготвим за Господната трапеза днес, ще прочета 3 Царе 19 глава 4 до 8 стих. Трето на Царе 19 глава 4 до 8 стих. А Илия самия отиде на един ден път в пустинята и дойде и седна под една хвойна и поиска за душата си да умре и каза: стига, сега, Господи, вземи душата ми, защото не съм по-добър от бащите си. И легна и заспа под хвойната. И ето, ангел се допря до него и му каза: стани, яж. И когато погледна, ето, при главата му имаше пита, печена на горещи камъни и стомна с вода. И той яде и пи и пак не легна. И ангелът Господен дойде пак втори път и се допря до него и каза: стани, яж, защото пътя е много дълъг за теб. И той стана и яде и пи, и със силата от онази храна вървя 40 дни и 40 нощи до Божията планина Хорев. В този пасаж пророк Елия е бил в най-тъмния период в неговия живот. Той е бягал от своя дом към пустинята, от златата кралица Езебел, която е искала да го убие. В онзи момент той е искал просто да легне и да умре.
не е могъл да види никакъв смисъл да продължи своята борба. Но Господ го посрещна в пустинята с свръхестествена храна от небето, за да му даде сила да продължава своето пътуване. Затова е било възможно, след като се е нахранил, да продължи още 40 дни чрез силата от онази храна, докато не е стигнал до мястото, където ще посрещне Господа. И ние имаме дори по-добър хляб, който е слязал от небесата, за да ни нахраня по духовен начин. Според Йоан 6 глава, Исус Христос е нашия хляб от небето, и ако вярваме в Него, Той ще ни даде духовен хляб и духовна вода, които ще ни дават вечен живот. Знакът за това е Господната трапеза. Джон Калвин е описал Господната трапеза така, като трапеза в пустинята. Когато се скитаме в пустинята на житейски борби и сме гладни и жадни за Божите любови и утеха, Господ ни среща там, където сме, за да ядем с Него от Неговата благодат. От това малко парче хляб, Господ може да ви даде духовна сила да продължавате да бягате към Него. Дори ако не знаете как да продължите с още една стъпка. И с тази малка глътка вино или сок, Той може да задоволи в духовната ви жажда, за да не припадате по пътя. Тази трапеза не е за онези, които вече са стигнали до небесата и които вече са съвършени. Тя е за Божия народ, който е изморен от своето бягане и борба и иска просто да си почине в Божието присъствие. Тоест, тя е за вас. Ако сте изморени или сте пълни с съмнение или сте отчаяни от житейските борби, елате на тази трапеза и яжте от Господната благодат. Христос е умрял, за да ви даде тази благодат. И Той чрез Неговия дух, работейки чрез тази трапеза, ще ви даде сила да продължите до края на живота си. Но ако все още не вярвате в Христос като Господ и Спасител и мислите, че сами можете да стигнете до края без помощ от Бога, моля, не взимайте от тази трапеза днес. Много се радваме, че сте тук между нас днес. Но тази трапеза сама по себе си няма никаква способност да ви благослови. Тя е за благословение само за онези, които вярват в Христос и знаят, че не могат да се справят сами. Това е, като Деяне каза по-рано, тази трапеза е за онези, които знаят, че не могат да си купят Божията благодат. Вместо да вземете от трапезата днес, моля, използвайте това време да виждате свидетелството на хората около вас. Те всички имат опита Господ да ги посрещна в пустинята на техните житейски борби. Попитай ги за това след службата. Господ може да ви срещне също, ако вярвате в Него. Сега нека да се молим. Господи, благодарим Ти, че не сме сами в тази борба. Благодарим Ти, че когато сме отчаяни и не знам как да отидем още по-напред, Ти ни посрещнеш чрез тази трапеза, за да можем да продължим по Твоя път. Благодарим Ти, че дори с малко количество хляб и вино, Ти можеш да ни възстановиш по свръхестествен начин, за да можем да продължим да вършим добри дела и да устоим на нашия противник Сатана. Благослови този хляб, Господи. Използвай го, за да ни дава сила да продължаваме да се борим срещу Сатана. Благослови тази чаша. Използвай я, за да ни дава сила да продължаваме да бягаме към Тебе и да ни припаднем по пътя. Сега нека да бъдем тихи за малко, за да изпитваме себе си за нашата вяра.
Господи, признаваме, че не можем да стигнем до Тебе без Тебе, без Твоята благодат, без Твоята сила, дадена от Святия Дух. Ние знаем, че тази трапеза е също и благословение за нас не заради количеството на хлябът и вино, или дори заради това, че вършим ритуала по най-правилния начин. Благодата, която получаваме от тази трапеза, е дадена само от Тебе и е основана само на проливаната кръв на нашия Господ Исус Христос. И за това се молим в Неговото име. Амин. И когато ядяха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи. И като даваше на учениците, каза: вземете, яжте, това е моето тяло. Взе и чашата, и като благодари, даде им я и каза: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за мнозина, за прощаване на греховете. Но казвам ви, че от сега нататък няма вече да пия от този плод на лозата до онзи ден, когато ще го пия с вас нов в царството на своя Отец. Сега, Борис, може ли да дойдеш отпред? Когато минавате, моля, отчупете по едно парче от хляба за себе си. И както винаги в средата на подноса има няколко чаши с сок и чашите отстрани са с вино. И както казах по-рано, ако не вярвате в Христос, т.е. ако не приемате и не се уповавате единствено на Него за спасението си, така както Той ни е предлаган в благовестието, и ако още не сте били кръстени, моля да не взимате от хляба и виното. И само да пояснявам, ние като църква приемаме детско кръщаване. Така че ако вие сте били кръстени като деца, дори в православната църква и вярвате в Христос, вие сте добре дошли на тази трапеза. Но също за малките деца, ние дори ако са били кръстни като бебета, ние искаме те да имат ние искаме те да могат да сега напълно забравих дума. Да разпознае Христос и да го познават като личен Господ и Спасител. Така че, ако не сте били кръстени, моля, не взимайте от трапеза. Ако сте били кръстени и не познават Христос, моля, пак не взимайте от трапеза. Но ако сте били кръстени, дори като малко дете и признавате Христос като Господ и Спасител, елате. След като всички се върнат по местата си, Борис ще се моли за нас. И заедно ще ядем първо хляба и след това ще пием от чашата. И така, когато сте готови, моля, заповядайте отпред.